Чуваш ли моя глас, моя полах, моя вик? Ти си тук, там съм аз. Бади! Разкажете малко за хижата. Топ, препоръчвам я. 4 звезди. 5, айде. Как бяха леглата? Удобни ли ви бяха? Половина на 5. Не по-малко. Леглото е супер. Джакузито, водата беше малко хладка. Мехурчета бяха леки, да. Слаби някои. И най-якото е, че се приближаваме до кафето. Кафе, кафе, кафе. Вече елексир до безкрай, тук съм в мир, в теб се губя до безпир. Ти си огън, аз съм жар, твоя въглен, моя... Кученце, защо лаеш? С теб се рея непокорен, всяка дума, всеки миг на сърцето ми говори твоя ален светъл блик, родната врата отвори. Сени, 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 сени. Жанка, се обръщи към. Обувам се. Какви сте мързалки? Това са обувки за изкачване. Добре. Пожада да съм за глас, като фрила е да вас, като буен житен глас. Слънце и свещ, на широко и да реч. Знам, че ме зовеш, съм майна. Твоето синьо небе, твоя пясък къди в мен, през реки и море, с най-догров не съм ти фе. Първим така нормално. Ако си бех сам, как се предвижда? Я кажи къде беш? Забравих ключа. Къде го забрави? На колата, докато си взема нещо. Докато си взема водата. И мокрите кърпи, стави ключа на колата. Аз имам горе-долу колко сме изкачили? 500 метра. Беше доста стръмно. То тук не се виждат многото. Ето това е крайната ни цел. Не успях да снимам скалите, по които се катерахме, но се надявам да има някакви кадри, които да кача в самото видео, да ви покажа. В момента изкачваме все още върха, мисля, че сме почти на половината път. Но е доста уморително. Чуваш ли моя глас, моя полах, моя вик? Ти си тук, там съм аз, като гора без мостик. Виждаш ли моята шир, роден вече елексир? До безкрай, тук съм в мир, в теб се губя до безпир. Ти си огън, аз съм жар, твоя въглен, моя корен, мой душевен господар. С теб се рея непокорен, всяка дума, всеки миг на сърцето ми говори.
отвори твоя ален светъл блик, родната врата отвори. След като изкачихме този връх, връх Вихрен, който надали може да се види на камерата точно за какво става въпрос.